За мен Digital for с 3 думи е вдъхновение, знания и много добавена стойност. За първи път съм на Digital for Пловдив и това, което ми прави впечатление е, че тук хората са много инвестирани в самото събитие, посещават лекциите, остават до самия край и говорят с абсолютно всеки, който могат да срещнат. Голяма общност, която се събира, обменят информация, обменят идеи, контакти и всеки развива своята част от бизнеса с помощта или компанията на останалите участници. Това е динамично, интересно и забавно събитие.